Това е борсовата информация на AgroTV, а аз съм Георги Коситасев. Здравейте! От средата на ноември до първата седмица на декември през пристанище Варна 1, откъдето се извършва основно експортът със зърно, не са преминавали товари с пшеница, ечемик и царевица. Това сочи актуалната статистика на Министерството на земеделието, цитирани от Синор.бг. Независимо от това, общо изнесените количества от пшеница и ечемик за периода от началото на юли до 5 декември 2021 година отбелязват ръст съответно с 73,9% и с 72,4% на годишна база. При пшеницата са експортирани 851 730 тона зърно, а при ечемика 78 332 тона. Сравнено с ноември 2020 година, експортът на пшеница е почти двоен, с 82% над миналогодишния. Подобна е търговията и с царевица. Макар износът да остава в застой за поредна седмица, общият експорт на царевица през пристанище Варна от началото на настоящия пазарен сезон до момента изпреварва с близо 27% миналогодишния. За сега през порта не са преминавали товари със слънчоглед от тази годишната реколта. От началото на съответните пазарни години, юли 2021 година за есенните и септември 2021 година за пролетните култури, до 5 декември е реализиран минимален внос на царевица през пристанище Варна – 3,9 хиляди тона. Все още няма данни за импорт на пшеница, ечемик, рапица и слънчоглед през наблюдаваните пристанищни терминали във Варна и Бургас. Междувременно, износът на ечемик от държавите членки на Европейския съюз през настоящия селскостопански сезон, започнал на 1 юли, достигна най-високото си ниво за последните 6 години на фона на нарастващото търсене от Китай, Турция и Йордания, обявиха от базираната в Лондон компания за пазарни оценки и анализи Argus, цитирани от електронното издание Ukr Agro Consult. От компанията се позовават на предварителни данни на Европейската комисия, според които от 1 юли до 28 ноември страните от Европейския съюз са изнесли около 4,12 милиона тона ечемик при 3,43 милиона тона през същия период на миналия сезон и 3,62 милиона тона за първите 5 месеца на сезон 2019-2020 година. Оттам изтъкват, че доставките за трети страни регистрират ръст, въпреки непълните данни за Франция, която е един от най-големите производители на ечемик в общността и лидер през настоящия сезон с 1,75 милиона тона. Следват Румъния с 1,48 милиона тона и Германия с 507 хиляди тона. Вие гледахте борсовата информация. Останете с нас!